Добре дошли в Задар, Хърватия, блестящото бижу на Адриатика. Сгушен покрай зашеметяващото крайбрежие на Далмация. Задар е дестинация като никоя друга, където древна история, съвременни иновации и природна красота се сливат, за да създадат рай за пътешественика. Докато изследвате този скрит скъпоценен камък, ще откриете богата плетеница от преживявания, които ще ви оставят пленени и вдъхновени. Но първо, нека разкрием трите основни забележителности, които правят Задар незабравима дестинация. 1. Морският орган. Представете си музикален шедьовър, изсвирен от вълните на Адриатическо море. Морският орган на Задар е архитектурно чудо, което е в хармония с природата. Докато се разхождате по крайбрежието, стъпките на морския орган създават очарователни мелодии, които отразяват ритъма на океана. Това е хипнотизиращо преживяване, което ще докосне душата ви и ще събуди чувството ви за чудо. 2. Поздрав към Слънцето. Само на един хвърлей разстояние от морския орган е монумента Поздравът към Слънцето. Уникална инсталация, която използва силата на Слънцето. През деня това е артистичен спектакъл със своите игриви светлинни шарки, а през нощта се превръща в завладяващ танц на цветовете. Това е свидетелство за иновативния дух на Задар и напомняне за красотата, която ни заобикаля. 3. Римски форум. Историята на Задар е гравирана във всеки камък от Стария град. Разходете се из древния римски форум, където ще се пренесете назад във времето. Полюбувайте се на добре запазените руини и оставете въображението си да броди из историите на гладиатори и императори. Това е жив урок по история, който ви отвежда на пътешествие през вековете. Но Задар е нещо повече от забележителности. Това е град, в който модерните и древните светове се смесват безпроблемно. Това е място, където можете да опитате вкусна средиземноморска кухня, да се насладите на оживено улично изкуство и да се свържете с сърдечните местни жители, които ви посрещат с отворени обятия. Така че, когато посетите Задар, пригответе се да бъдете запленени от неговия чар, иновациите и историята му. Задар не е просто дестинация. Това е преживяване, което ще ви остави завинаги вдъхновени. Елате и открийте магията на Задар, Хърватия. Вашето приключение ви очаква и това е пътуване, което ще цените за цял живот. Задар, новият туристически скъпоценен камък на Адриатика, е готов да ви посрещне с отворени обятия.